Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят, днес също ще бъда наживо, като ще посрещнем новият чаптър на Fortnite. Стримът ще започне най-вероятно в 20:00 и ще продължи до полунощ, така че не го изпускайте. И още нещо, ако не сте видяли, имаме нещо като мини-влог с Фончо, който е някъде около 2 минути, така че ако желаете, може да отидете и да го изгледате. А сега да видим какво ще открием днес. Дали ще бъде толкова добре направен? Малко ме съмнява. А, не. Аз би си отрязал ръката след такова нещо. Кажи ми как се казваш и след това ми кажи как ти бъркат името. Преди да чуем тази мадама, не си спомням честно казано как са ми объркали името последния път. И дали изобщо са ми го обърквали. Добре, да чуем все пак. Ани много често ми бъркат газа. Бъркат ми името с Анита. Кажи ми как се казваш и след това ми кажи как ти бъркат името. Ясно! Виж, Спаски, какви симпатични бидончета продават. По 25 000 литра да гледам са тия по-малките. Ей, такъв да вземем за терасата, тък му се събери. А, за терасата? Не, скара. Взели му да сложим ракия, май ще е по-добри. Туршийка, може и туршийка. Абе. Може и по-големи бидони да има. Трябва да влизим да питам и дам, а? Ле. Виж, Спаски, какви симпатични бидончета продават. По 25... Той ако е ракия, не му завиждам на черния дроб на човека. Зори, когато я питаш дали си ляга с дядовци. Който е на 20 години, по-възрастен от теб. Да. На 60 бил човек. Значи аз съм 25, не мога да смя. О, майко мила. 35 години разлика. Леле. Зори, след тази информация ще пия аз. Зори, а това мъжа ли е? Мъж, който е на 20 години, по-възрастен от теб. Ами да. Тя, но ужас. Отрез. Има няколко вида учители. Да видим. Добро утро, ученици. Оставам си нещата, имате още 3 минути. Патрик! Е, сега се връщам. И часът е свършил. Малко закъснях. Какво правите всички още тука, бе? Последен час се ме не разбирате ли от намец и ходете си, бе! Има ги и тези. Тя са били любимите, а повечето. Защо не ставате, бе? Ау. Часът започва! Ама госпожо, ще се започва в 40 в момента и 35. Ще си говорим така. Аз като казвах на гласа, че от вас нищо няма да стане. Тя не ме слуша. Като съм дошла по-рано, това означава, че ще учиме по-рано и ще почнем по-рано с предмета. Не ни остават часове, разбирате ли? По-рано започне часа, по-рано започнеш да учиш. Не мисля, че някой е окей с това да започне по-рано. Какъв е този смях? А, моля, рип жена. Ще го убия според мен след това. Леле! И кенефа гръм. Гръмбам ги всички мощно. Хита звучи денонощно. Искам някой да ме пласне. Халката ми здраво да прасне. Тато пръдна! Той още ли е живо, бе? Я, доги! Татра да те дачи, че дачи, татра да те дачи, зързава, ти дуди. Куче за цирка според мен. Ай, гледай го, продължава! Леле, майко! Че аз не мога да танцувам така. Тиско, бе! Когато ти си под 20, но с колена на 70. Ай! А коленките на доктор Ливан ще помогнат. Може би. Прахов му качка. Вадим от контакта и... Алелей! Палеца замина. Само на мен ли това почти не ми се случва с ципа? Може би два пъти си спомням. Ало, самобръсначката. Добре, де, и тук най-вероятно ми се случва само един-два пъти. Не е чак толкова трудно за Бога.
баскетболна топка е отвратително. Айде яфтата после. Какво стана пък сега? Не я стискаш. Това е наистина много болезнено там. А, леготата също много болят. А, не, стига да е. Да беше оцелил легото. Когато отидете на почивка и в стаята за теб и брат ти, сестра ти, има само едно легло. Предполага, а сега да е? Тук с теб? Не. А! Ти трябва да спиш там. Тук няма как да съберем двамата и... А, тъй! Хубаво, изгони! Предпочитам да съм сам. Тя погледна като призрак. Алена се строява за последен път. Дъпа! Как сте се наредили така? Когато те запознаеш със семейството и сестра е по-хубава. Айде! Депресия! Това видео показва кои са най-красивите жени. Я да видим! Като България топ 10, нали? Все още не сме ми, нали? Имаше 50 държави. Просто не мога да си представя да ни няма нас, българите. Няма българ, как, няма как. Във всички класации, които съм гледал, българките са много високо. Все още ни няма топ 20. Топ 20 е добре. Ето ги японките. Унгарци, японци, чехи. Ето ни на 17-то място. На 17-то! Сериозно ли са ни записали с това, че се различаваме с дай не с поклащанията на главата? Браво! Добре, супер! Малко сме назад. Мисля, че трябва сме по-напред. Аз мисля, че българите... Интересно ми е, кои са на първо място. Най-красивите жени в света, нали, обективно. Румънките също, украинките, скандинавките. Има много яки мацки навсякъде по света. Я да видим топ. Англичанките! Моля! Това е долна лъжа! Долна лъжа! Няма копале, той е поляк. Никакъв шанс. Арменките, италянките. Нали? Въобще не съм съгласен. Южноафриканките има много готини мулатки. Бралийките, бразилките става, филипинките. Ако са жени стават, дъчанките... Ако са жени, вика! И на първо място... Това видео показва кои са... кои бяха на първо място? Май украинките. Поред това, което видях, че започваше. Какво е това? Гадния руснак им сгази снежните човечета. Оле-ле! Айди, тоя замина! Хопа! Капанче! Децата малко го прецакаха. Мразех начинът, по който изглеждам. Че кво бе не си зле? Да не е направил боц-боц. Май-май. Тук е заякнал. Ле-ле! Май решил да смени режима. Аз на 7, като изпих чаша с ракия, мислих си, че е ябъл кусок. Как се кърши малкия? Какво се случва в днешно време? Какво не е наред? Ужас! Когато ме питат в кой месец съм... Втори, трети нещо... Ау, ноември! Просто си похапва момичето. Когато тя се качи да кара. И двата колана. А така, а даже и каска. И една молитвичка. Идеално. Аз през 2 часа. Мончо! Това ти ли си? Коста. Коста, на вакцинирали са? Да. И как беше? Много добре. Добре. Като гледам нещо не е добре. Искам да кажа, че беше много зле. Много зле беше. Изглеждаш много странно. Добре ли си? Не. Много въобще не съм добре. Що мириш на ракия? Не от мен е това, от ваксината. А ваксината мирише на ракия. Като те пробиват и те протъркват с спиртовите, много силно миришат. Дай дъхни. Дъхни. Айде аз отивам да си почина, че съм много, много изморен. И да поспам малко. Къса. Хубава ваксина си е направил. С една гроздова ракийка сигурно. Как ли са ги измислили тия работи? Нямам никаква представа. Абсурдно всички са ми се получили от до. Между двата предни зъба имаш място за още един. Ха-ха-ха-ха-ха!
Специално умение написала. Аз не знам защо хората да се подиграват за такива неща. В смисъл, не ти определяш как ще стоят и зъбите. Но пък от теб зависи дали ще си поддържаш хигиената и както видяхме, беше окей, така че... Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакция, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк, освен това, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанките, за да ме следите всеки ден. Също така, последен път ви напомням, че днес в 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще посрещнем новия чаптер на Fortnite, като преди това ще играем и с вас. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!